8 милиона лева от края на 2008 година и наследени неизплатени кредити за над 24 милиона лева, припомни изпълнителният директор на дружеството Деян Дънешки. Предстои и избор на обслужваща банка на Български пощи, които сега работят с 12 банки. Дънешки заяви, че след оптимизацията и либерализацията на пазара на пощите услугата със сигурност ще поевтинее. От началото на кризата дружеството е намалило персонала си с 1000 души. Освен това, пощенски станции ще останат само в населените места с над 800 души население. Това означава, че ще бъдат закрити около 30% от настоящите клонове, което е около 1000 пощенски станции. Там, където се налага такова действие, както казах в началните ми думи, ние ще променим алтернативни канали за обслужване. А именно, ще франчайзваме нашите дейности, съответно едни такива подходящи неща, да кажем, са магазини, ето един служител, ще му осигурим съответна технология, която обслужва населеното място, оборудване, съответен договор и съответно разпределение на резултатите между нас и него. Така че населението в едно село, като има 20 човека, но може да представите, че вие живеят 20 човека и можем всеки ден да накараме кола, която носи 10 хиляди хванане. Дружеството разработва софтуер за обслужване на едно гише, който ще заработи от началото на следващата година. Там клиентите ще могат да плащат всички видове сметки и да купуват билети за всички видове транспорт. Ще са възможни плащания и с кредитна карта. Синята коалиция настоя правителството да не поема никакви финансови ангажименти към руските енергийни проекти, които се очаква да се обсъждат при посещението на премиера на Русия Владимир Путин у нас. Според синята